Как да се справиш с преяждането? Днес ще ви споделя моите тайни, как съм се преборил с този много голям проблем за мен. През по-голямата част от живота си, още от ранна детска възраст, аз имах проблем с преяждането. По-голямата част от живота ми съм бил с наднормено тегло. Костваше ми изключително много усилия, проучвания и консултации с различни фитнес и медицински специалисти, докато намеря някакъв начин да се справям с това и да мога да поддържам тялото си в добра форма. Има няколко основни причини, поради които хората преяждат. На първо място, нещо, което много често се игнорира, е качеството на храната и микронутриентите, които приемаме чрез нея. Сред фитнес индустрията стана много известен подходът If it fits your macros, или така да се каже, че ако си приемаме нужните макронутриенти и калории, за да поддържаме определена форма, ние ще постигнем резултати. Което е абсолютно вярно, но тук има една огромна скоба,